След като се прибрах в България, вкуса ми вече за дрехи се беше променил. Исках си хубавите стандартни европейски дрехи, но вече към тях исках да прибавя и елементи, които ми се струваха много красиви, специфично китайски. Било то семпот или елегантност, било то леки етноелементи. И започнах да търся място, където мога да си намеря дрехи по вкуса ми. Потърсих из интернет и в крайна сметка стигнах до Black Market. Това, което търсех и не успявах да намеря, е дълго палто до глезените, като към него исках да прибавя китайски елементи като текстилни шити копчета, исках леко да прибавя една интересна яка. Просто исках да получа леко китайска визия, която бях започнал да харесвам вече. С тази своя идея дойдох в Black Market. Първоначално имах притеснение, че няма да се случи точно така, както искам. Очаквах да ми бъдат предоставени други решения, други идеи, но процесът се оказа много по-различен. Аз дойдох, споделих какво искам и просто беше изпълнена самата дреха, от което аз останах много очарован.